Лионел Скалони. На вратата на Аржентина е Емилиано Мартинес. В отбрана Николас Талиафико, Николас Отаменди, Херман Пецела и Гонсало Монтиел. Джовани Ло Селсо пък действа в халфовата линия. Сега Лаутаро вкарва 1-0 за Аржентина. Страхотно изпълнение на Лаутаро Мартинес, който успява да се разпише в трета поредна среща за Алби Селесте. Флагът към момента остава ниско долу. Сякаш очакваха и засада играчите на Хорхе Фосати. Лаутаро Мартинес в страхотна форма. Да видим отново. Няма засада. Страхотно подаване към Лаутаро Мартинес. Асистенция, която дойде от Анхел Ди Мария. Забележително подаване на Анхел Ди Мария към Лаутаро Мартинес и капитана на Интер чукна топката над Педро Гайесе, с което изненада вратаря на Перу. Страхотно изпълнение на Лаутаро. Гол номер 3 за него от началото на надпреварата. Гол, с който той отново показва, че се намира в невероятна форма. Повтаряне на отличието и защита на трофея от 2021. Сега отново Лаутаро! 2-0 за Аржентина. Втори гол за Лаутаро Мартинес, четвърти за него от началото на надпреварата. Страхотно представяне от капитана на Интер, който по подобен начин успява да реализира и второто си попадение в двубоя. Чукна топката отново и в първия си гол тази вечер. Тук дали не си помогна с ръка Лаутаро Мартинес. Всъщност той си помогна, но дали това не беше нарушение срещу Алусо. Падението сигурно в момента се разглежда от хората отговорни за системата за видеоарбитраж. Ние да виждаме как много елегантно Лаутаро имаше решение на това как да преодолее Педро Гайесе. Загуби равновение Алдо Корсо. И след това Лаутаро Мартинес с много добро изпълнение, но ето тук с дясната ръка побутна Алдо